търпим тези управници? Питам ви, до кога нашите баби ще живеят с 300 лева пенсии? Питам ви, какво ще оставите след вас и на вашите деца? Питам ви, къде е Левски сега? Питам ви, колко още ще търпим това? Питам, до кога ще бъдем роби други страни? Питам, до кога 200 човека ще ни въртят на пръстите си? Питам, до кога? Братя и сестри, къде сте, българи? И нека пак се съберем и от тая сган да се отървем. Къде сте, юнаци? Такъв ли пример ще даваме на нашите деца? Винаги да свиждаме глава. Питам ви, братя и сестри, до кога ще търпим тези управници? Питам ви, до кога нашите баби ще живеят с 300 лева пенсии? Питам ви, какво ще оставите след вас и на вашите деца? Питам ви, къде е Левски сега? Питам ви, колко още ще търпим това? Питам, до кога ще бъдем роби други страни? Питам, до кога 200 човека ще ни въртят на пръстите си? Питам, до кога? Братя и сестри, къде сте, българи? И нека пак се съберем и от тая сган да се отървем. Къде сте, юнаци? Такъв ли пример ще даваме на нашите деца? Винаги да свиждаме глава. Питам ви, братя и сестри, до кога ще търпим тези управници? Питам ви, до кога нашите баби ще живеят с 300 лева пенсии? Питам ви, какво ще оставите след вас и на вашите деца? Питам ви, къде е Левски сега? Питам ви, колко още ще търпим това? Питам, до кога ще бъдем роби други страни? Питам, до кога 200 човека ще ни въртят на пръстите си? До кога, българи, юнаци? Такъв ли пример ще даваме на нашите деца? Винаги да свиждаме глава.